Какво е корупция? Корупция е всеки път, когато човек с власт я използва за собствена облага. Доколко имаме корупция в България? Ами, оттам, че за 2011-2004 20% от обществените договори не са имали конкурс. А от тези, които са имали конкурс, 36% са имали само един кандидат. И тия обществени договори, те се плащат с парите от нашите данъци. Това не са някакви пари, които не те касаят. Това са парите, които ти всяка година даваш по няколко хиляди евро. Какво можем да направим? Те са гледаща. Едното е прозрачност. В парламента да гласуваме закони, които изискват да стане много ясно всеки път, като се харчат пари, те къде отиват, какво са постигнали. Проблемът е, че за тази цел ти трябва мнозинство в парламента. Например, има една така практика за крадене на пари от здравната каса. Взима се един човек и му се пише на негово име разни лечения. И той дори не разбира, че това се е случило. Искахме да въведем закон, където всеки път, когато се плати нещо за теб от здравната каса, получаваш СМС. То хубаво, но ГЕРБ, ДПС и на такъв народ не подкрепиха това. Другия начин да ограничим корупцията е като имаме реални наказания за нея. Ама за тази цел трябва да имаме главен прокурор, който си върши работата. И Висш съдебен съвет, който си върши работата. Ако искаш да спреме корупцията, гласувай за хора, които знаеш, че ще натискат копчето, когато пускаме закони, да има прозрачност. И знаеш, че ще въведат нови хора във Висшия съдебен съвет. Остави коментари, ако искаш да отговоря на още въпроси.